Добър вечер, драги зрители, в обичайния ден и час отново сме заедно в Не се страхувай. Аз съм Васил Василев. Днеска е 27 март и ето за какво ще говорим тази вечер. На фокус, не само тук у нас, ама и в целия свят, е това, което се случи между Русия и Китай. Путин и Си Цзинпин обявиха, че предстоят промени невиждани от 100 години. Какво може да означава това? И още. Наблюдава се една много интересна тенденция, като че ли военните започват да се превръщат в пазители на мира. До сега винаги в световната история политиците са били гълъбите, а военните ястребите, които искат война. Сега като че ли изглежда обратното. Не може да не се спрем и на изборите у нас. Следващия понеделник вече ще разсъждаваме за резултатите. Но сега все още те предстоят. И какво ни показват? Скудоумие. Едни словесни ритници, но май за всичко се крие някаква политическа шашма за по-изгодно следизборно разпределение на баницата на властта. В студиото е журналистът и политически анализатор Явор Дачков, с когото, както ви обещах, ще разгледаме всички тези теми, които ни интересуват и които останаха в центъра на вниманието през изминалата седмица. Гледайте ни, драги зрители, знаете много добре това, което чуете тук, другаде няма да го чуете. Един ден, когато и да дойде той, Хенри Кисинджър ще напусне разочарован този свят. Гениалното му творение, откъсването на комунистически Китай от съветската орбита и привличането му към американската се разпадна. На негово място изникна нова геополитическа ос. В нея участват пак Китай, но вече той е с Русия и срещу Америка. Това е най-значимият недеклариран съюз в света и Съединените щати се сблъскват с него, призна с писание Foreign Policy. Двигателят на това стратегическо превъплощение, ликвидаторът на Кисинджеровия триумф, се казва Джо Байден. Политиката му да заплашва едновременно Русия и Китай всъщност доведе до фактическото съюзяване на двете велики ядрени държави. И ако един ден Москва и Пекин създадат съвместен медал за принос в руско-китайската дружба, първият му носител трябва да стане Джо Байден. Че руско-китайското сближаване отговаря на интересите на двете държави и вреди на американските, е вън от всякакво съмнение. Путин и Си са много умни хора. Обсъждат световния ред за следващия век, каза онзи ден Доналд Трамп. Тоест, според него, те вече са подредили схемата си за това столетие. Чак пък за следващите 75 години ми се вижда малко пресилено, но за предстоящите 10-20 сигурно. От официалните съобщения за руско-китайските разговори не изтече нищо особено. Икономическо сътрудничество, газ, петрол, налагане на юана в световната търговия, инвестиции и така нататък, това се знаеше и преди. Можеха да го договорят и министрите. Нямаше да има нужда Си Цзинпин да ходи в Москва. Но той отиде и стоя цели 3 дни, което за държавник от неговия ранг е страшно много. Дали пък разковничето не е в фразата, изпусната като че случайно при сбогуването с Путин? Предстои промяна, която не се е случвала от 100 години, обяви китайският лидер. Ще я направим заедно, му отвърна Путин. Моля те, пази се, скъпи приятелю, каза Си и се качи в колата. Нека видим видео от тези последни секунди на двамата заедно. Как раз сейчас перемены, которые не было в течение 100 лет. Там, где вместе двигаем эти перемены. Берегите, пожалуйста, дорогой друг.
тези няколко думи бяха казани като че ли между другото. А всъщност те може да се сметнат за есенцията на разговорите. Човек, дори да има бегла представа за висшата китайска дипломация, знае, че там никога не говорят случайни приказки. Висшата им политика използва алегорията, обича метафората. Поднасят ги да изглеждат непреднамерено, уж между другото. Но целта е да изтече това, което не се казва в официалната информация. Който иска да тълкува. И докато политиците от западния блок изглеждаха попарени и не знаех как да преглътнат руско-китайските новини, военните, които знаят за какво става дума, реагираха мигновенно. За първи път в историята Съединените щати се изправят срещу две големи ядрени сили. Каза не кой да е, а най-високо поставеният американски военен генерал Марк Мили. Те, т.е. Русия и Китай, имат средствата да застрашат нашите интереси и начина ни на живот, отбеляза той. Такова признание от такъв човек значи много. И като че ли то бе отправено не толкова към Москва и Пекин, колкото към Вашингтон. Щом Русия и Китай са в състояние да застрашат интересите на Съединените щати и живота на американците, не трябва ли да преговаряме с тях, като че искаше да каже председателят на Обединения комитет на началник щабовете на американските въоръжени сили. Това тълкуване се подкрепя и от още едно важно обстоятелство. Украинските въоръжени сили, по всичко личи, сериозно се задъхват. Зеленски се оплаква, че не му стигат мунициите и широко рекламираното контранастъпление се отлага. Даже Полша, най-близкият му съюзник, му казва в прав текст, че в Европа вече няма боеприпаси за него. Тоест, едва ли не, оправяй се както можеш. Живата сила на Киев гине в касапницата, а нова няма откъде да дойде. България на този фон, разбъркан, неясен, с много несигурен край, изиграва много добре картите си. Може би защото това беше единствената страна в Европа, чийто държавен глава е висш военен, бивш главнокомандващ и то на военновъздушните сили. Тоест този човек може да предвиди по-добре от всеки цивилен развоя на военните действия. Представете си каква каша щяхме да се отзовем, ако върховен главнокомандващ беше, например, Лена Бориславова и някоя друга подобна. Не се смейте, драги зрители, по едно време това изглеждаше ежедневие. Та не отдавна и Чехия последва примера ни и избра генерал за президент. Очевидно, Радев е оценил много добре обстановката в Украйна, след като обяви, че България няма да и дава нито самолети, нито противовъздушни средства, нито танкове. Естествено, за какво да наливаме вода в каца без дъно? Нещо повече. Не само няма да изнасяме боеприпаси за Украйна, каза Радев, но няма да позволим изнасени към други страни снаряди да отидат там. След време лидерите на Европейския съюз сигурно ще проумеят дълновидността на българския президент, но явно още не са узряли да видят реалността в очите. А тя се развива мълниеносно. Русия обяви, че ще разположи тактическо ядрено оръжие в Беларус, т.е. на границата с НАТО. И това вдигна мигновено градуса на напрежението, поне с няколко пункта. Си Цзинпин пък не вдигал телефона не само на Зеленски, а дори и на Байден. Бил заед. Хондурас, верен сателит на Съединените щати, скъса с Тайван и установи дипломатически отношения с Пекин. Юанът вече измества долара като главна валута в търговията на московската борса. Има съобщение, че в четвъртък или в петък вече го е изместил. Станал е номер едно. А Южна Африка обяви, че ще промени законодателството си така, че щом чужд държавен глава посети страната,
той да е неуязвим от решенията на Международния наказателен съд в Хага. Познайте за кого е този закон. И всичко това само за два дни след визитата на китайския лидер в Москва. Та нашите западни съюзници са в трескаво търсене на изход от новите предизвикателства. Още повече, че Америка била твърде уплашена от многополесния свят, както писа с писание Foreign Policy. Тоест, това е тяхна оценка. Байден се стремял към еднополесния, а той вече не съществува. Тогава на къде? Към глобален сблъсък? Безумно рисковано. И нотка на успокояване дойде пак от американските военни. Войната с Русия и Китай не е нито неизбежна, нито непосредствена, казва генерал Мили. Струваме се, че тази оценка потвърждава, че в края на краищата ще се върви към преговори. Най-логично е да очакваме те да бъдат предложени, когато общественото внимание в Съединените щати се отклони от Украина и се насочи към президентските избори. И, или когато режимът на Зеленски почне да се срутва. Което се случи първо. Въпрос, според мен, ако не на няколко месеца, то най-много на периода до края на годината. Проблемът е да не стане до тогава някоя грешка. Когато говорим за военните, не може да не се спрем на ролята на генералитета, особено в трите велики ядрени сили. Знаем, че докато един млад офицер почне да командва големи подразделения, той дълго чете, участва в учения, изследва и разиграва варианти. Придобива опит и се научава да взема решения според даденостите, а не вследствие на политически или идеологически съображения. За разлика от военния, политикът може внезапно и ненадейно, без да е подготвен за отговорностите, без достатъчен опит и познания, да се окаже на гребена на вълната и да почне да управлява. Политик може да стане еднодневката, без опит, знания и аналитичен ум. У нас имаше случаи даже стриптизьорки, подобни дами, да напредват в политическата кариера. Една такава персона бе на важен пост в отбраната, когато министър беше Николай Ненчев, ако го помните. А преди това пък в Италия една порно актриса, Чучулина, стана депутат, защото си показваше креватните умения и хората ги харесваха. После цял мандат тя кова закони. Та в световната, а пък особено в нашата най-нова история, има немалко карикатурни образи, заели водещи места обаче и с право да вземат важни решения. За разлика от политиците, много от които хвърчат във въздуха, военните отлично знаят какви биха били последиците от един термоядрен конфликт. Политиците, свикнали да лъжат и самохвалстват, може и да вярват, че победата в ядрената война е възможна. Военните обаче знаят, че след размяната на удари ще настане вечна тишина. И затова, особено напоследък, се опитват да вразумяват политиците. До сега винаги в световната история политиците са били гълъбите, а военните – ястребите. Сега изглежда обратното. Един от бившите командващи стратегическите ядрени сили на Съединените щати, човекът, чийто пръст стои на червения бутон, беше запитан: ще изпълни ли заповед на президента за нанасене на ракетно-ядрен удар по чужда държава? Не. Ако заповедта е незаконна, бе отговорил генералът. Тоест, ако тя е необоснована, не отговаря на доктрината, няма заплаха, която да изисква ядрен удар, ако президентът е пощурял или въобще има нещо нередно. Та в това отношение може да имаме малка доза допълнително спокойствие. Ядрената война може да бъде избегната, защото след политиците има още един предпазен механизъм. Здравия разум на военните.
България се оказва последна, драги зрители, в Европейския съюз и по брутен вътрешен продукт на глава от населението. Това значи, че средният българин произвежда много по-малко от средния грък, румънец или унгарец. Да не говорим датчанин или германец. Не защото е по-мързелив, не. Просто работата му е много по-зле организирана. Управлението на страната е най-често некадърно. Много се краде. Обществото не стимулира работливите, а поощрява и, разбира се, издържа мързеливите. И ето ви резултата. Същият българин, отиде ли в Германия, блъска колкото сили има, за да се задържи на повърхността. Тук обаче лентяйството е на почет. И тази мрачна картина на западаща България въобще не смущава основните кандидати за власт. Наблюдаваме го това нещо от предизборните им лозунги. Бе как няма между тях един едничък, който да каже: ако вземем властта, ще работим така, че след 4 години България да не е последната по този и по ред още други показатели. Ние ще я изведем от зоната на здрача. Ще изведат. Само славове не става, драги зрители. Чуйте лозунгите, особено на най-кресливите, и ще си представите в каква кал ще се окажем, ако социологическите проучвания се сбъднат. Отчаиващо скудоумие. Някои не могат една вдъхновяваща фраза да сглобят. Засилили се държава да управляват. Освен това, като погледнете какво говорят едни за други, двете, особено претендиращи за първото място коалиции, ще заключите, че общото им управление би било абсурд. Няма как да стане. Такива упреци и обвинения летят между тях. Такава ненавист и пренебрежение се чувства, че не може да си представим другия понеделник, вторник, да речем там, или сряда, да се прегърнат и сплетат ръце и крака. Но словесните престрелки може пък да са и политическа шашма. Ако все пак има някакъв, преснехме го тук на 15% шанс, американското посолство да ги накара да управляват заедно, размяната на упреци и обвинения ще се окаже просто хитър метод за по-изгодно разпределение на баницата. В смисъл, онези са ни крайно неприятни, не можем да ги търпим и така нататък, но в името на евроатлантическата солидарност ще приемем коалиция с тях. Само че, за да надмогнем отвращението си, ще трябва да бъдем задоволени с най-апетитните министерства. Ако обичате, тогава бихме склонили. Хитрини политически. Колкото по-остро се нападат сега, толкова по-дебела филия ще искат да докопат след изборите.